Къде пачето? Как тръгва? Папа. И усмивки пускаш. Ти пускаш усмивки, нали? Ами да си го няма. Ама тя е понадала предния път. Направя бузарски. Вече дай да поискаш. Аз да смътна чанка. Гледах да е кокетно, да е момичешко и то не е нищо да е. Дано да ви става и да ви хареса. Като за спорце, за спорцема в операция, момчетата няма да ги Вагон способ носи като така. Татата ни е там, дай го тук. Обличете колко ще струва. Все пак е хладчко момче. Е хладни сияки. Дори мерси, много готино. Харесва ли? Ами много ми е такова. После, че Ваня вади всичко от чантата и го копа. Всичко. До стотинките от портмоне. Да. Точно ще й бъде А, така? Снимал съм, почнахме. Сега снимаш ли? Някои грешки ги снимам 6-12. Имам разпознаване на лица. Когато разпознае бебешко лице, показва и тук едно биберонче. Сега ще видиш, не биберонче, ами като бебенце. Искам да ти кажа, че току-що като видях момче, го разпозна и показа бебец. Сериозно. Ела, Дори, да си ми свидетел. А не, преди малко, Божа като беше и там, разпозна, че е бебе. Точно бъдъл софтуер. Аз се спрях да бъдъл софтуера бил бъгъл. Сега ще го спра само още малко да пошутнем. Има и нещо друго. Искаш да кажеш един бък? Яла снимай. Как, да? Ние тук децата пищяха, той го... Вярно не те разпознава въобще. Ама той всички мъдват. Защото са интересно да направя, не търсят. Как сега към нея? Разбира, че е мъничка. Ще закреш част от лицето и бъдват. Няма начин, те са обучени. На други марки съм такова. Няма просто. Какво мама? Какво бе заела? Защото сладки. Ти малко кухла. Аз се обърна да го снимам, той се обръща. Така. Тъй моето момче. Я кажи, направи едно здрасти. Направи едно здрасти. Така, браво на юнака. Браво на юнака. Кумпо. Пак се завъртях. Иди се, мама, подарък.